Хора, това е новия видеоклип с новата лампа и новото трасе. Здравейте хора, това е новия клип с мен и Емо. И днеска вече, както видите, сме на ново място, ново трасе и вижте. Една лампа, вече имаме лопата и гледайте каква яка лутичка, брат. Това имаме едно пале. За кой има ще го послужим палето? За яма. Или за яма, или за кемп място. Така. Тук е малко кално, не обръщай внимание. Това е може би най-добрата. Там има едно виражче и там е една малка. Така, тук има най-камъни за всичко и да. Аз съм Волта 999 и това е новото клипче. Извинявам се, че от толкова време не бях качвал, но просто не знам, не ми се качваше. Сега да, пак отново се завършвам, почвам да качвам. И може да очаквате пак нови видеоклипове, такова, защото нали все пак имаме училище. Ето го има, ще скача тази. Между другото на тази се върти много яко ип. Ето тази. Но да, в момента само тази става. Как ще се сути, бе? Така, тук малко после да покопаме да оправим тая. Сега да отидем да видим какво е направил. Ама той верно я е случил малко. Не, това беше от идеят, нищо не е случил. Ами да, между другото. И ето го там, байк, не има байка. И ох, мама ти. И сега ще доопаваме да доопаваме тази лампа или... Кое? Какви стълби, бе? Къде е това? Точно до сайта ми. Това къде е самия? До сайта ми стана каменица, бе. Значи виж сега. Така хора, значи захващаме се. Правим яма, още на скокче днеска. Значи ето това вече мисля, че е готово. Сега какво да правим? Вираж или още едно? Виража наистина да го правим. Значи сега отиваме да правим виража. Виража трябва да направим по-дълъг и по-здрав. Тази вече е готова. Добре ли се скача? Да. Но значи тази е готова. Взимаме мотиката. Взимаме лопатата. И отиваме да правим вираж. Ето тук не изкачаш тази бабунка. Тръгваш. И тук бяхме направили нещо малко подобие на вираж. Ето вие го виждате. И тук един наш приятел Идеят мина през него. Ако знаете кой Идеят участва в клиповете на Хакан. Един дебеличък. Гледайте го кой е направил. Като мина от тук и целият вираж е развалил. Така... Почвай подееш пъчките и камъните, аз ще почвам да... Камъняци, ние продължаваме тук да копаме. И почвам да бегам, бате. Него там има, почва тук да го... Почвам да бегам, бате. Прави като хората, да се надя. Бот, той е звънен. Ми заради Идеят. Значи, след малко пак се включваме. Айде. Точно така. Да. Маци, виж сега, значи, ето го тук виращата, сега го да оправяме. Да спонсорираме ли наши зрители? И там ще има едно скокче. И да кажем, тази лопата е купена от една железария в Изгрев, долу до парка в Изгрев. Хората специално ни я заковаха. Заковаха и то без да им даваме пари. И те казаха, че няма да ни я закуват, ама един много готин маняк иде и ни я закува, така че отивайте там с код Емо Марто, получавате 5% отстъпка. Така че отивайте да купувате оттам. Айде! Днеска готови сме с виращето. Опа, отиваме да го скачаме. Миляне, снимай! Емия соп. Ще ходя да скача.
Какво? Ще ходи, сега си правя оправдание, ще ходи. Да скача това и да минава нашия огромен и дълъг вираж, брат, гледай. От тук като тръгне виража, оп, и е там. И така да го утъпкаме хубаво. Сега ще го минава, вижте, от тук тръгва виража, оп. И там го излез така. Ей го сопа. Ще скача. И нищо не направи.